И здравейте, зрители на YouTube, аз съм Физикрат и съжалявам за бъга, който стана в началото от типа. И сега играем дългоочакваната ми поредица на Hexed Survival. Yeah, bitches! И да, сега започва да използвам, ама дойдете тази кула, но няма да я използвам сега, няма... Мога да гръмна само честа. Не мога да стигна. Тъпо не мога да стигна честа да го отворя. Но то няма много вътре. Я да го взема. Мразя такива трапове си, мразя често е вътре. И да, сега ще играем на Hexed. Както вече разбрахте. С мен е Пакман, но той е заглушил, защото гледа клип. Съжалявам, че не може успя да си продължа поредицата на Соника 22, но просто здравата рейдж квитнах на един такова и просто и без това нямаше смисъл, защото той XXP мен я превъртя за един епизод и нямаше смисъл да гледате и от мен. Но все пак, ако сте искали да гледате от мен, съжалявам, че не успя да я довърша. Но сега ще ви се ревърширам, като започна поредицата ми на Hexed. Това е XXP мен. Добре. Какво правите, бе? Не да снимаме на Hexed. Сега ли? Да. Изчакай. Как заглушавам? Добре. Добре, нещо доста странно се случи. И аз не разбрах точно какво беше. Само видях, че XXP на не го добавиха и друго нищо. Дани, оговорката за кога остава? Той заглуши. Чакай, мън. Добре. Аз даже не се състезавах. Що? Защото ме заместиха с един 11 клас, дед прякора му е доктора. И да, XXP мен беше на състезание, но не се състезавал. За хубост, защото не избяха 8 клас. А ходи ли на състезанието? Да, гледах ги там. Що не си тръгна? Първо и второ място взе нашия отбор. Ама първо или второ? Първо и второ. Защото ти бяха няколко отбора. Ясно. Нашия отбор беше от 3 части. Пакман тука ли е? Да. XXP мен днес ще си довършим ли играта в твоя сървър? Не знам. Има ли някой? Не знам дали ще довършим. Ок. И чакай малко за куш. Това не мисля да го използвам сега. Няма. Чао. Да, обикновено няма да го използвам сега. Посмъртно няма да го използвам сега това нещо. Ти какво е? Пакман тука ли е? Да. Оговорката за колко часа е? Ами питай.
Какво ще правите? Нищо. Каква оговорка? Никаква. Ок. Ще ходя от тях. Ясно. Ок. Пакман, пита ли? Евентуално. След малко ли? Евентуално. Тоест още не си питал. Хари, ти питай по-бързо. О, супер овце. На холма. Супер овца! Мега суперовка. Ти отиди ли да питаш? И ти казаха. Не знае. Ари, аз съм готов, просто трябва да ми кажеш и тръгвам. Лагнало ми. Кажи на майка си, че аз съм готов и когато даде знак, тръгвам веднага. Вау. Наистина кажи, готов. Аз тъкмо се прибрах от състезанието и още съм обут. И да, мисля това да е за първи епизод на Hexit Survival ми. Къде ми е меча? Да, и отзаде си имам меч, я. О, не, кирка. Меч. И довиждане.